Здравейте, хора! След 5 дни е Коледа. Един от най-любимите ни празници. За съжаление, поне на нас ни прави впечатление, че той губи своята сентименталност и започва да става все по-консуматорски насочен. Но нека не забравяме, че на първо място Коледа, или с други думи Рождество Христово, все пак е празник за семейството и трябва да се отдели време и внимание на първо място на това. На семейството и на най-близките. Все повече ни прави впечатление, че последните години вайкането, така да се каже, около подаръците за Коледа е толкова голямо, че губим представа за истинската същност на празника. Реално не подаръците са най-важното. А доскоро дори не са били част от Коледа. Преди подаръци са се подарявали на Нова година и също така не е имало всеизвестния в момента Дядо Коледа, а се е наричал Дядо Мраз. Всъщност Дядо Коледа, първообразът, т.е. на Дядо Коледа, идва от Свети Николай, както го наричаме в момента в България. Все пак днес подаряването на подаръци е една неразривна част от Коледа и ние обичаме подаръци. И определено не ви казваме не си подарявайте подаръци на Коледа, но нека не забравяме коя е основната идея на празника. Друго нещо, което ни прави впечатление около коледните и новогодишните празници е, че хората масово напоследък започват да се включват в благотворителни акции, което всъщност е малко, не знам, поне за мен е странно, понеже ако през цялата година не си се сетил да направиш едно добро дело, защо всички на Коледа полудяват по това? Да, какъв е смисъла да сме добри само и единствено на Коледа? Все пак, да, на някои хора може би вярванията са, че така ще изкупят греховете си, но пък не трябва ли да сме добри през цялата година? Да, и да няма грехове, които да трябва да изкупуваме от тази гледна точка с благотворителните каузи. Ако един човек иска да прави добро за другите хора, наистина не виждам как само по Коледа би могъл да се сети за това нещо. И не си обяснявам умиротворение ли носи или какво. Или също така това ме кара да се замисля, че масово медиите всъщност разтръбяват подобни акции. И може би именно около празниците хората започват да се чувстват по-длъжни, защото си казват, аз купувам нещо за себе си или харча пари за по-скъп подарък за някого, защо да не мога да дам. Което е много кофти от страна и на въпросните медии, но мисля, че всъщност това е тема, която по-добре да разискваме от тема. Да, за медиите ще си говорим някой друг път, но да, доброто трябва да идва отвътре на човека. Ако ти си добър само по Коледа, дали наистина си добър? Нека се замислим върху това нещо, защото ако ние наистина искаме да бъдем добри, можем да го правим по всяко едно време в годината, не и когато това, както спомена Дари, се натяква от медиите по време на коледните и новогодишните празници. И въпреки всичко, не искаме това да бъде негативно видео и да се счита за такова. Все пак това са едни много красиви празници, които ние страшно много обожаваме, разбира се, може би както всеки един човек, надяваме се. Това, което искаме да кажем, е, че Коледа е много повече от просто подаряване на подаръци. Празникът ви може да бъде много по-красив, ако просто се съберете с любимите си хора, украсите заедно дома си, приготвите нещо вкусно за хапване, просто бъдете с тези, които наистина обичате, които наистина са ви близо до сърцето. И накрая седнете с тях, насладите се на приготвените от вас вкусноти. И на домашния обяд. Да, погледате светлините. Просто няма такова чувство. Ако не сте го изпитвали, наистина пожелавам на всеки един от вас да се замисли, да се опита и да види за какво говорим. И нека имаме една топла Коледа и топла не като физическо усещане, а като усещане на душата. Това си пожелавам за всички нас. И като цяло светло посрещане на всички празници, които предстоят. Това беше от нас. Аз съм Ели. Аз съм Дари. Весели празници отново и ще се виждаме скоро. Чао! Чао, чао!